Здравейте, хора! Нарочно снимаме и тук, защото искам просто да ви кажа, че ако се чудите защо в последния ми клип нямаше интро, това е защото интрото ми нещо не действа и името ми нещо не го показва и нещо се развали интрото ми. Затова няма да има интрота. После някой ден, ако можем да го оправим с ProGamer. Аз просто така го наричам. Да, ProGamer. Ако можем да го оправим, ще направим пак. Ще ги правим пак клиповете с това интро, ама сега няма как да ги правим клиповете с интрото, защото, както казах, вече е развалено. И хора, да, това... После исках да направя клип за да ви съобща това. И да, до следващите клипове, да нося с интрото и чао!